Всички за самите нас. Крайно време да бъдем все възпрепятствани, а крайно време е просто да се разтовариме и това е формата. Микрофона да кажете своето мнение. Аз така мисля. А вие ако мислите по друг начин, може да ми изгоните. Така че заповядайте, микрофона е ваш. Не съм искал да взимам политика, виждал съм ги какво правят тези хора. Политиката е нещо, което не дай Боже. Влезе си в нея, няма начин да не се облагодетелстваш, няма какво да се свърнем на Бойко. Но той е най-добрият вариант от най-голямото зло в момента. Я. Той е най-добрият вариант, знаете. Ванек, кой ще каза това да говори? Сега обичате хората знаят за какво става въпрос. Гриша Ганчев знае откъде му сипам бизнеса. Мафията вече не съществуват. Де факто този човек правеше нещо. Но енергийната мафия, онази мафия, която буквално, как да ви кажа, е ядрена, Цанков камък, всички тези невероятни проекти, Бургаса и Садокос, чрез нашите комунисти те ще го смачкат. Те мачкат и нас. Искате ли да ви кажа един пример от историята от Трудознание? Преди 80 години Иван Попов е написал в учебника по Трудознание за 4-ти клас 1900 да се прави от суверена. Това сме ние, а не те. Докато си мълчим, траем, хорото за тях върви. Но ние сме, знаете къде? В калта. Погледнете нашия град, който се е превърнал. Всяка улица дупка. Къде отиваме ние? В долната махала. Има ли улица без дупка? Кал! Да ви кажа колко данъци плащате, ако не знаете. И кмета си стои и днеска пак го няма. Знаете ли каква е неговата роля? За какво сте го избрали? Не знаете. Да си взима паричките човека на топло по Испания, по Италия, хико-мико. Народа кучето го яли. Не така. Но сега е момента. Ако спрем с тия протести, спире България, да знаете. Не е само топофикация, не е само чест, не е он. И горивото, всичко. Отидете в поликлиниката. Какво пише отпред на кабинета, знаете ли? Не сте отивали. Не ви трябва. Никой не искам да отива там. Направление след края на март месец. По начало. Умираме. Отиваш в поликлиниката, даваш си парите, плащаш данъци, за какво ги плащаш? Докато мълчим, тук 500 човека, нищо няма да променим. Трябва да се събудим, истински. И в София в момента е като тук река на работа. Какво чакаме ние? Имаме 2 месеца. Депутатите уредиха си нещата. Следващите избори са пак за тях, разберете. Така е направен законът, че ние с вас нямаме глас в момента. Докато сме 500, там 1000, там 200, нямаме глас. Така са направени правилата, само за тях. Минават изборите, пак са същите мутри, да знаете, по 20 години ние същи. Хубаво да са те, но ние изчезваме, остават само те. Благодаря ви. Браво, момче! И аз искам да се изкажа. Добър ден на всички, на Петрич и на целия български народ и на Холивуд. Егой съм Тия Хопи, Рос, любимката на Холивуд и Калитра Полис. Аз страдам тук от 2 години вече. В този Петрич съм от 2 години, който бех открадната от Гърция. От един грък, където работих при него 9 месеца. Дойдех тук и 1 година стоях дома без работа, исках да почна някъде работа, те бех навсекъде. Ме прекъсваха, не ми даваха работа, тичеше той по мене и казваше, не й давайте работа. И не знам за какво мислеше, че може той да спечели. Търпех го година и половина. Чеках да се обади, чеках. Идвам като групар дойде една вечер. Вика, ще ми дадеш, вика, 5. Не знаеш да беше този Агафи на всички, който държи моята фамилия тук. Осъди ме, си скажа. Добре. По темата. Не е проблем, това е фирмата ми съставена. От 2 години искам да си кажа, да чуят този град, искат на телевизията да говоря, не ми дадоха.
така исках да се изкажа. Здравейте! Тук не е лична драма или адрес 4000. И казвам всеки проблемите личните. Това ли смисъл за нещо по-определено? Адрес 4000. Скъпи съграждани, стига сме си играли вече на демокрация и стига чрез този партиен модел на насаждани политиците омраза един към друг. Протестът вече не е за ЕРП-тата, а е за едно по-добре бъдеще на България. Да, както каза колегата, чисти и както и аз лично, Вие от всички ние сме се събрали тук, защото искаме да протестираме срещу непосилния ток, който едва ли някой може да се похвали, че може да си плати, както лично и аз. Преди един час си платих остатъка от сметката ми 100 лева. Аз съм жена с малко дете и мога да кажа, че такива като мене са над 80%. Който каже, че не е така, нека да извика. Няма кой. Да. А който има над 80% проблем с плащането на тока, нека да извика. Пак не. Не ви чувам. Ето това е проблема на българския гражданин, че той няма. Що искаш? И продължава да няма средства, в които да посреща дори и малните си нужди. Това е срамота. Това е геноцид срещу българския народ. Как може управляващите да не видят това? Но това ще им се върне. Благодаря ви, ще дам думата на това момче тук, защото няма търпение, иска да каже нещо. Всеки му изключи навънче апартурата. Добър ден на всички граждани от град Петрич и страната. Искам да благодаря на всички, които излязоха и на които не излязоха. Виждам, че имаме интерес целият град да направим нещо ново, да направим нещо, което да може да вървим напред. Стига това се назад. Говориме за скъп ток. Ето. Говориме за скъпия ток. Той е скъп ток, нашите управници го нанесоха. Това е, че и на много ниски заплатите. Те се оплакват, няма пари. Как за тях има пари, за нас няма пари. Искам също така да благодаря и на господин Христо Георгиев, заместник на Искам да благодаря на полицията. Искам да благодаря на господин Танев. Областните видели глава град. Искам да благодаря на всички, които подкрепихме и общината и полицията да изблъскаме тези цигари, да се освободим и от техните набези. Ние плащаме и данъци, плащаме и вода, плащаме и текста и шведи. Те всички са на нашия гръб. Затова пак ви назовавам, ако общината си довърши работа, ние пак ще излезем на протест. Няма да ги оставаме. Затова ви благодаря за участието. Пак здравейте! Докато чакаме общината, докато чакаме тоя и оня, няма да ни има, нали се разбрахме. Защо да го чакаме, господин кмета? Обръщаме се и махай се от тук. Какво друго ни остава? Оня ден какво стана? Добре, че заваля дъжда, малко да се разкара мъглата. Спутаха две
да не кажа какви къщи, защото ние всички сме превърнали в такова нещо. Вървим в калта, нямаме пари, натам отиваме всичките, не искаме да се обиждаме един на друг. Но това беше един цирк от негова страна. В момента има етническо напрежение в нашия град. Защо бе, човек? Тия хора, половината са, айде да кажа 20%, тук може би заедно с нас, 40-50 години. Донесе от някъде 3-4 хиляди, настани ги долу, да не каже къде той много добре знае, и в момента ще ги дои. Ако ние в момента не го изгоним, на следващите избори негов човек ще застане горе пак. И всичко продължава, разбирате ли? Не само горе в София да променим нещата. От тук трябва да почнем. За да видят, че има. Обръщаме се и му казваме, махни се, бе, Велио! Махни се! От какво ме страх не мога да разбера? Ако мислите, че господин полицая не е съгласен с нас, и той е сам, никой няма нищо да ни каже. Събираме се утре, казвате колко часа, обръщаме се. Господин кмете, не ни трябваш. По една колувка заминавай си. Знаме колко имаш, но ние нямаме нищо от тебе. Нищо нямаме. Аз, може би 12-15 години не бях тук, връщам се в този град, само това срещу мен виждам. Никаква промяна, всичко е надолу. Да ви кажа ли този фонтан колко струва проекта? За 15 години бе на власт 5000 лева. Едно момче си ми ти направи проекта. Значи за 15 години само 5000 лева виждам в този град. Ако това мислим, че е правилно, не знам. Трябва да се обърнем, да си го изгоним. Не трябва да се срамуваме. Той трябва да се срамува. Ние пред трета седмица тук трябва да се молим. Ела кмете, баница да ти направим. Той защо тук да ме питам? Всички имаме проблеми с ЧЕЗ. Той трябваше да стане до нас. Елате да съберем, да питаме, може ли да решим проблема с ЧЕЗ? Защо да не можем? Защо да не можем с властта? Нали те сам сме го изправи? Това е начин. Обръщаме се, махни се, кмете! Събираме се в работен ден, не му даваме да влезе. Това е начин, разбираш ли? Има, добре. Има начин. По-малко ще дойде областния, ще каже, кой да изберем? Има начин. Има начин, хора, разберете, за всичко има начин, не се плашете. Слабо е, ама горе-долу има. Елено, откъде букета? Ще го сменим, казвам, за 2 седмици. Пристига общинския, решаваме проблема, слагаме наш човек, кмет, но този човек ще всека неделя тук с нас. Ние казваме, кмете, тук имаме проблем, да го решим. Човека идва другата неделя казва, хора, тук сме пак всичките, не един и двама. Защо ни е наш общински съвет? Не сме ли малко, не искам да се му виждаме. Защо ни е наш общински съвет? Ако всички сме тук, не само 500 човека, всека неделя, разбирате ли? Просто много неща ще се оправят. Не само градинките нашите, не само лозенцата, общината ще се оправи, разберете го, хора. Няма нужда да застава някой между нас и властта, защото ще получи като същата система. Виж, пак се въртим в един кръг. Избираме нов човек, заставаме в неделя, той застава тук при нас с чистото си лице все още, разберете. Защото нашия кмет в момента няма чисто лице. Няма как да застане срещу нас. Трета седмица сме тук и го каним. Сега, това е начина. Ако изберем 5 човека, половината ще кажат, тия ще ни издокарат, да не се повтаряме. Обръщаме се, гоним го, нов човек, тук този човек, с нас всека неделя ние си поставяме исканията. Казвам и от тук са нещата, не от София са нещата. Нашето мислене, като променим, ще променим всичко.